Здравейте, аз съм Макси. Марков и днес ще снимаме на Майнкрафт. На Майнкрафт. Добре, Сървъра ще изпратим в опис... Ще го изпратим в описанието. Ах ти! Добре. Дели вече ти не е честно. Я ще видя нещо от твоето. Нещо. Взема. Не да предпочитам. Нещо особено. Барема в резиденцията. На Иван е резиденцията. Дай ми Ендър Брикс. Нямам. Много искаш от един човек. Не ти човек, си някакво. Ето ти Ендър Брикс. Ето ти Ендър Брикс извън земя. Не да. Ние двамата сме извън земя. Да кажем, какво сме. Къде отиде? Ето пред теб. И двамата сме извън земя, да кажеш само. Да не питате. Ние не сме с премиум аккаунт. Максимум лъжи. Аз съм с премиум аккаунт. Ах, ти лъжи нещо. Какво този скин си да се го нарисува? Какво ще да днеска трапезата. И се казвам Ерик Масаяси. О, трапеза, дай го! Няма повече. Не. Аре, стои бе. Не е величествената бухалка. И аз имам текстчър пак на Star Wars, да кажа. Аз си... Опа. Не ма би, един удар ти направи. Не! Умирам. Виждаш ли уния пигмент там? Аз го убих. Съмняваш ме. Съмня. Тук долу. Стига бе. Ма как? Кой има тук долу? Там от ваша читателски клуб. Читателски. И хора Аз отворят. работна за сървъра, защото Видял. Има лак колеше. Видите. И... Сега се видят изследване за Кристиан Толдеската ми. И хора, искам да кажа нещо. Много клипове, ако снимам на Майнкрафт, ще бъдат в този сервер, защото и аз. И те, стига ви толкова да снимам. Да, бахти човек. Стига толкова да снимам. Давам безплатни диаманти, кой иска? Не, Макси. Аз. Не. Евент. Нали евент е? Честно да има евент. Не, аз правя евент. Аз правя евент на хората. Тук имах евента, ще дам. Иначе. Ще дам 42 диаманта на този евент. Ето, виж. Я дай пак, защото тук няма. Аре, приеми ме. Приех ти. Приел си ме, да. Аре, ще преспаме играта. Толкова ще ти е на спаме, че чак играта ще каже спам. Ето. Аре, приеми ме. Приел съм ти. Ето, хвърлям диаманти. Много гладно.
къде ще мятаме диаманти, що сме. И пишете, ако сте в този сервер, пишете на телепортнете си, ако аз съм Ерик Масаясов съм. Не, за кого мята всичките на ведно ще пустим. А така, взеха ги. Уху! Не, свърши. Аз втори стар давам. Но ще ги взема за да давам. Да виждат ти на нас колко сме умни и колко ценим диамантите. Да. Понеже това е най-трудното нещо за да взимаме нещо играта, ние го даваме и на хората. А сме пичове. Мрече в името на нещо си хубаво. Ела тук да пулим прасето. Те ме следват! Помощ, играм на гоненица. Те ме следват. Защо? Аз съм не устив, а те искат да го убият. Искат да убият. Аз исках да дам печени пържоли. Нали сме на ивент светли, значи пържоли. Аз как ги метна всичките. Мъгъл, знаеш, че като задържиш контрол и цъкнеш кил, нали, и държиш айтем, се дропват всички. Не се, аз стивам на PvP. Няма колко съм. Не си на PvP. Как ти лагна играта? Гледай сега, Макси. Откъде бе? Аз съм Робин Худ. Мъгъл, докосна. Робин Худ. Най-страшното нещо в Майнкрафт. Докоснаха ме! Докоснаха ме! Докосна ли това? И хора сега ще воднем. И ще видите. Аз вотнах вече. И ще видите най-хубавото нещо. Не казвам, това е изненада. Не казвам. Ще му даде бариери. Да се неколко диаманта ще дава. Там няколко стане правда. Докоснах, брат. Виждам админа. Сега ще видим прасенца. И да, скоро, вижте ги тези грузници, какви са прасенца. Вижте. То сега ако излезе някакъв без броня, го киля на удар. Един удар и го киля. Леле, докосна го аз. Леле, как яко го. Хора, само да направя едно нещо, че в чата ми пише. Как мина? Сега ще се опитам да мина. Да, бе, мина. Как му се ясно? Аз имам 12 бутвани. Един човек ми пише, че имам 12 бутвани. Деляне. Някак се казва бич. Бичи точно чика. Леле. Виж какво ти пишат в чата, може да. Айде дейли в комент. Айде дейли в комент. Хора, не ми даде неща, вижте. Вижте ли какви са гадняри. Баба. Аз тя не спала. Искам баба.
Скинев. Ски и аз съм печелил 5 пъти скин евента. Харесва ли са ми много пъти да бъда скин. И някакви пигменти, моето братче. Откъде идва, че ще ва затворя? Така аз става да взема от братче. Ама гъле! Ай, логик. I'm logic. Чакай. Мога да видя. Ай, знаеш какво пише? I'm logic. Ще ме убие. Ой, не. Някак пише. Не бе. Имам брадва, която е за Unbreaking 3 Sharpness. Знам, бабо. Много яка. Искам да си купя почники от шопа. Много. И хора, това всичко е правено от човешки ръце. Не, брат, отработи. Ами тук може някакъв бот да дойде. Не бе. Много 150. Имаме хора да бъде да кажат, имаме. Generation. И да бе. Да служат по-град. Weakness. И хора, вие живеете в замък, за бъде да кажат. И да се преселиха някакво извънземно при нас. Взе с чинията, извънземната чиния. Дей, нали знаеш за коя чиния говоря? Нали знаеш за коя чиния говоря? Аз се слушам. Хората... Чинията на баба ми. Сети ли са коя? Ная. Колко ще ми казваш Ная? На бабата. А какво става баба, че за... Колко ще ми ползвам? И сега ще се послухна на български и ще видя какво. Пътвам тук си като отваря. Хора, вижте, на живот ще смърсне. Горим. Всичко ще го бъде. Да не изнервам на име някой хелпин. What? Какво? Ти бе? По-тихо. Ами, добре. И един път тронах Кръстян, не от детската, от моето училище, знаешка. Ами, нали, иска да го телепортна и не ме пита къде съм. И аз не му отговарям. И като го телепортвам в лавата и той човек бил на знаеш колко, бил на половин сърце и как го тролвам. И нали взимам му всичките айтеми и после ги изгарам в лавата. Изгарам блоката. Я учителя спал на тебя. Защо пак не спал? Защото там ще се бием с тези неща. Дай като чакай да направя един лист. Айде идвай, че ще си ги плисна сами. Чакай, че силата. Идвам, да оставя важните неща. И ая. Там е тръгнал някакво меле, а как да цели го. Цъква, ки. Абе, ки.